Много ми се спи. И трябва да се събудя. След като си направих разходка до манастир Палеока сърца, отиваме да пробваме да се събудиме. Айде с мен. Готови ли сте? Ще се събуждаме или няма ли да се събуждаме? Хайде на връщане да ви покажа красивите гледки до манастир Палеока сърца. Ако случайно имате път към Корфу, задължително трябва да дойдете в Палеока сърца. Тук има къде за един ден да се прекарате деня, да се насладите на страхотните гледки, на няколкото плажа, които водата е кристално чиста. Сега отиваме към по-малкия плаж, който се намира до централен плаж Палеока сърца. Отиваме да се топнеме първо там, да пробваме да се събудиме, защото аз не пия кафе и моето сутрешно кафе е топкане в водата, морската вода. Тук си оставям телефона, за да мога да се съблека и да отида да си топна кръченцата. Да пробваме водата. Добре, взимаме телефона, запътваме се към водата. Ето, кристално чиста вода. Палеока сърца, не забравяйте, ако идвате към Корфу, Палеока сърца, да дойдете и да посетите. Тук отново си търся място, където да си поставя телефончето, за да не стане беля. Май намерихме място, добре, поставяме го. Потапяме се вече, супер страхотно. Я да видим, нещо съм се отцапала, чакай да изпереме банския, добре, изпрахме го и сме готови да се запътваме към централен плаж Палеока сърца. Може да видите колко е пълен през деня, дупе до дупе, но аз избрах сутрин рано да дойда, докато няма никой на плажа, да топна моите кръченца и да започне деня ни прекрасно, с добро настроение, с морска кристално чиста вода. Ето, потапяме се и тук да не останем назад. Малко е студено сутрин, но не се оплаквам. Това е моето сутрешно събуждане. Благодаря ви, че бяхте с мен. До скоро!